Аз съм DJ Dido и днес избрах да направя това видео не на което е място, а именно в голф клуб Света София, което се намира в Равно поле. Това е за мен един от най-изисканите луксозни ресторанти. Изключително голямо впечатление ми прави хората, които работят тук. Те са изключителни професионалисти. Навънка гледката е уникална. Не знам дали с тия кадри ще мога да ви покажа, обаче е нещо страхотно. И също така, днеска искам да ви покажа колко е по-готино да има осветление заедно с музиката и не на празно съм избрал това място, тъй като тук имаме двойно осветление, имаме 6 пара, имаме и 2 moving head-а double face. Горещо винаги препоръчвам на всички мои младоженци да си изберат пакета с диско ефекти, защото по съвсем друг начин стават нещата. Другото нещо, което е изключително ценно днес, това, което виждаме тук, е 4 колони за озвучаване. Както виждате, ето тук е едната, 1, 2, 3 и четвъртата е по-нататък. Защо? Защото много по-добре се разпределя звука, когато са 4, на едни ние имаме високо, на други ниско. Самата зала изисква да има поне 4 колони, тъй като седи на така полукръг или нещо такова, нали, не квадратна залата, така че днеска с това имаме 4 колони, за да направим един изключителен саунд. Аз съм подготвил 2 Pro Electro Voice и 2 DB Technologies. Така че, да знаете, скъпи приятели, не са за подценяване нито ефектите, нито озвучаването. И това е съвета на DJ Dido за всички бъдещи младоженци и колеги, които смятат, че това видео е полезно. Биха го шернали на свои приятели. Няма никакъв проблем, разрешаваме.